Какво става, добре дошли в говорещата част на ВО, който не съм сигурен дали ще излезе. Значи, отидох до Тирана, за да гледам концерт на Kanye West. Би го наричал Е, обаче ми е леко трудно, защото като говоря на български, някой кажеш Е. Е. Поръчи странно, звучи се едно говоря на английски, звучи сякаш съм вълнувам за нещо. Звучи се едно казвам юпи, дойдох сам. Щях дора с приятели, някои от тях нямат пари, някои от тях не бяха сигурни колко желания имат. И в крайна сметка реших, айде, мисля, ще е интересно преживяване да отидем някъде в чужбина сам. Но да, общо дойдох с самолет до Албания, Тирана, не знаех, че това е столицата на Албания. Наскоро разбрах за като цяло това място. Между другото, за хотел искам да ви кажа нещо интересно. Не знам как сте вие с Booking, обаче мислих си, че Booking е като, да я знам, премиум версията на Airbnb. Нищо не е премиум, в смисъл, всичко е просто същото. Как си опаковката просто различа. Не мога да отворя този прозорец. Не знам как ви кажа, не мога да отворя този прозорец. Тази дръжка е тук просто за украса. Това е като курнат трансджендър човек. Пристигнахме. Ще е Тирана, Албания. Ако тия хубавото едно време правиха гилотини и така, или повече убивах хора, се забавляват. Представи се, ако имаха днешните технологии, използваха нещо такова. Е така просто да избутваш хора от някаква висока платформа. Това тях. Къде? Да, дойдох тук сам, очаквах да бъда сам следващите към 6 часа, докато не ми е позволено да се чекина в хотела ми. И съответно едно момиче ме разпозна, което ми гледа YouTube канала. Не от кралски, не от паралийски, тя знае за мене от мене. Беше Йони и приятели. Йони и високия приятел, и ниския приятел, и един е гей, втори гей. В Турция реално не са ли целяли България да стане нещо като Албания? Някакви бели мюсюлмани. Беше звън, постоях малко, хапнахме. И искам да ви кажа какво мисля за Албания. Това, което мисля за Албания е, че албанците имат много плоски глави. Не искам да съм расист или нещо такова, просто ви казвам наблюденията ми. Бях чувал за това нещо, бях чувал за албанската глава. Вярно е. Знаете ли, има някакви неща, които са просто вярни. Някакси главите са им като... Нали знаете онези ракети, които стрелят по подводниците? Не, торпедото мисля, че се наричат. Нещо такова е главата на един албанец, като яйце, нещо такова. Бати. Тук има някаква странна пейка, там има някакви камъни пейки, има всякакви дървета, има някаква кофа, която е, не знам, като затвор за друга кофа. Има някакъв дядо с колело. Ето така ми сега, каква е тази сянка? Това е като някаква баня. Там е Биг Бен, това беше на магнитите. Да, и тия супер извъртяните сгради с арки. Тия чадъри не знам дали са там за да красат просто или работят. Жена с чадър. Това е много странен кръговрат, на 37 градуса имаш чадър и на дъжд имаш чадър. Буквално 0 сгради пред нас, само небе. И знаеш имаш някакви небостъргачи. Казваме на главния път. Някакъв камък тук, къде? Много ми е хаотично просто. Мога да го взема. Мога да отцветяваш, я го отвори това там. Това май да отцветяваш някакви работи. Виж това, но е кучек. Верно, пък. Ево. Като холандски малко, виж. Да бе, като кашляме. Иначе езикът им е интересен, със сигурност звучи като български, със сигурност звучи като много езици, звучи като... Между другото спомена го на едни тук българи, които срещнах. Говорихме си и те казаха, албански звучи като италиански, в същото време звучи като български, но има и нещо немско в него, ама и доста сръбски. И аз им казах, този език е буквално като улично куче. Защото е буквално като улично куче. Някакво като Бони Блю на ебан от 5000 раз. Хващаш някакви части от български, хващаш някакви части от латински, чъто, което от сръбски и така нататък. Доста особен език. Звучи като българин, който говори с англицизми. Ама не българин. Българин е такъв македонец българин, този тип българин. Площада ми изглежда, че едно ще свърши. Това е като края на плоската земя в края. Това е много яка сградата. Виж ли края на площада? Изглежда едно ще паднеш от ръба. Изглежда едно кацат космически кораби тук. Това паметник снима ли? Лудница. Това е джамия. Сега се усещам. Виждам китайски. Имам предвид не китайски, а китайски букви, да меки чумия. Да, това в смисъл до културни, защото горе-долу това беше. Като цяло Албания е готино място, много обичат орли, слагат ги навсякъде. Както горе-долу ние слагаме лъвове навсякъде, но при нас не е толкова посветено. Мисъл, слава богу, на Kanye дрехата ми имаше орличе да се интегрирам, но не, в смисъл стадиона, който построиха само за да може Kanye да пее на него, се казва Eagle Stadium. Имаха магдит как един орел е просто хванал албански флаг, който сам по себе си има два орела. Да, просто много обичат орли. Това буквално е люлка, където върти, слагаш бременната жена в средновековието, въртиш много пъти и раждаш бебето. Или това беше... Не.
и това може също. Кравите ги слагат на едни такива въртележки и ги въртат и... Полската песен. Не... Да, имаш нещо такова. Бати кухто дърво. What the fuck? Има две дупки. Как е оцелял, бе? Ето го, бе. Му е душата. Бати якото. Тия дървета са ми много странни, всеки път като ги видя. Леко ми напълна на албанските глави. Всичко ти напълна на албанските глави. Бедните деца. От тия горещи бързо. Те така стават, момченцата стават мъже. Това е техната бармица. Бати наркомански там. Това животно какво е? Това е още по-наркоманско. Това са му създали уста. Това просто е красива сграда. Човек това нещо опитва да ми пее. Прилича на някакъв герой от Спанч Боб. Това дали е също за инвалиди? Дете може да си ползват краката инвалиди, просто си хващат с ръцете така по маймунските барове. Представяш си? Това реално ще е доста такова интересно, ако така се направи. Да, като цяло ми харесва много тук. И между другото това, което казах за езика им, че е комбинация между българско, между по-славянското и в същото време по-западната езикова група. Някакси струва ми се, че архитектурата е по същия начин. Има супер много неща тук, които просто навяват комунизъм. Може би тия каменните пейки навсякъде, някакси бруталистката, кубеста архитектура. Но тия сгради пък мога да ги погледнеш като супер по-европейски, супер някакви нови семпли, някаква свежа архитектура. Много странен микс е. Едновременно се чувства като държава от 1990 и надолу и 2026 и нагоре. Имат много готини... между другото, да, и на светофарите. В смисъл на светофарите също мога да видиш тези знаменити орли. Знаменити орли, защото съм всяко знам. Знамето им е навсякъде. Това ми липсва в България. Леле, аз май не го снимах. Имаше един гигантичен флаг. В смисъл, този флаг е голям, колкото може би 1/3 Делян Пеевски. Точно до една голяма красива джамия на един гигантски площад, който е много крив, между другото, който също направен с някакви, не знам, тези камъни просто ми навяват комунизъм, социализъм, не знам, но много ме кефят, много яко изглеждаха, някакъв мрамор, нямам си никаква представа. Точно там имаш един гигантичен флаг, гигантичен, червен плащ с черните орли. Между другото, това ме накара да се замисля, нали, те обичат ли си флага, защото разбирам, всяка държава си обича флага, но техният флаг е много страшен. Виждам, български е някакъв бяло за белите бъднини, зелено за душата и за природата и червено за кръвта на хората, които са умряли от любов към България. Също не техният просто червен с черно, техният като, не знам, катран и кръв. И орела, който е в центъра с разпереници пера, където виждаш всяко едно индивидуално перо, виждаш и мезиците на това двуглаво чудовище. Буквално нещо такова. Нали? Така че интересно е как, нали, бих предположил, че ако хората са като флага си, биха били някакви доста дръзки, може би, не знам, експлицитни и така нататък. А българите бих предположил, че сме някакви по-готини, по-чил. И нещо такова всъщност е при българите. Доста сме готини, сме доста чил. Сами харесва Албания. Какво прави то Лилавия, бе, човек? Какво опитва да направи? Не знам, тия си говорят за нещо. Не знам, това е кралски, това съм аз, това е паралийски, жълтичкото. Това е кралски и неговите слуги, аз и Ники. Как жена му, бе? Това е Ники му жената. Аз съм мъжа на кралски. Тия светофари са невероятни. В България няма ли да се получи повече светофарите? Виж са, светофарите в България трябва да ги направим един голям български флаг, свети бяло, зелено, червено, но червеното не свети, когато е зелено, само зеленото свети. Да. А когато стане червено, свети само червеното, зеленото изгасва. Това е да. А бялото? Бялото винаги ще свети. То просто е там. Гледай, тази жена си цъка на телефона и си пресича. Ева ти боса. Бос мама. Трябва да борим хората с полски глави. Ще свърши видеото, когато приключи тази газирана вода. Аз не харесвам газирана вода, но на здраве. Аз не харесвам нищо газирано. Но да, флага е готин. Чисто като дизайнер харесвам флага, но ако хората си правеха флаговете от нулата, замислете се, ако днешно време
правихме флаговете на държавите си спрямо това, което искаме да получим, нали, като туризъм, като пари и така нататък. Всеки ще направи флага си някакси жълтичко, бяло, зеленко, ще направи един пейзаж. Елате тук, супер е. Може би малко синьо за забавление. Никой няма да направи нещо такова истинско, някакво албанец, това червено-черно. Това е флага. Това харесвам за флаговете, че са автентични. Запазили са се и не се адаптират на нуждите на страната. Стоят си, имат си лице и са като емблема за миналото, за историята. Имам буквално, предполагам мога ви покажа. Ето, докато говоря, гледам този албански флаг. Не мога ми кажете, че не е хубав. Колкото и да е страшен, реално е доста хубав в тази гледка. Но, да я знам, в смисъл дори да сложим, перофилски флаг, пак ще е красив на тази гледка. Има ли перофилски флаг, трябва да питаме паралийски. Ева ти якия кът. Представяш си оставиш дете да живее тук, мисля като експеримент, да порасне цели си живот тук, чисто право да стои. Дали ще, дали ще се адаптира? Дали главата му стане албанска глава, ма плоска отгоре, сеща се някакво. Ще е интересно. Така, много яко. Това е като някакво театърче. Като голямо стълбище от някакъв сън, детски сън. Ева ти якото. Тук ми е моята дружничка. Ева, как мога да си изтърна телефона тук? Това ми е са много яко, защото имаш супер красив камък, който е с колони и така нататък, нали, изглежда доста антично. В същото време имаш тази супер брутална архитектура, плюс тези насякъде графити, плюс ето това неподдържано зеленисто местенце с различни камъни. И между другото, тук плочките са леко начупани и мисля, че ми харесва. Честно казвам, предпочитам да се така изглежда много добре в комбинация с тия работи. Да, букинг не е като по снимките. Букинг е като унази фраза в Инстаграм ти показват най-добрата част от реалността. Не е сянката на всичко това. Букинг е нещо такова. В смисъл, всичко изглеждаше супер. Изглеждаше, че стаята ми ще бъде някакво по-голямо от 10 крачки. Но е буксионера и в смисъл буквално съм в кутийка и нямам проблема с обичам стени. Обожавам стени. Ако можех да стана стена, бих станал стена. Има ли някой станал стена, например, на име Стан, който не е бил Стан, бил примерно Михаил и е станал Стан и е станал стена? Тая вода трябва да приключи. Да, вчера бях на концерта на Kanye West. Вчера бях на концерта на Не е уважително да използваш името на хората, когато са си го променили, но в същото време някакво при мен не е така. Аз бях суриката, промених си името на Йонинов. Няма си суриката. Не мога да си следваше суриката. Аз съм си суриката. Например, на няма ли остане тъпо, ако някой се преименува на Kanye West, стане по-известен от него? Нали, защото Kanye West в момента е свободен. Моли Травис Скот да се преименува на Kanye West. Няма ли да го ядоса? Няма ли някакво тъпо? Някакъв случайен пичал, примерно Лил Пими, стане много известен, реши да си промени името на Kanye West и сега Лил Пими е по-известен от Вчера бях на концерта, няма да влизам в твърде много детайли, очевидно беше незабравимо, очевидно беше страшно красиво, просто няма как да не уважаваш, когато някой посвети живота си на нещо и стане майстор на това нещо и видиш буквално с очите си, видиш тези атоми пред тебе, всяка светлинка точно до тебе, чуваш виковете на феновете точно покрай тебе, виждаш изпълнителя горе върху планета Земя. Мисля, самата визия, самото представяне. Невероятно, имам супер големи адмирации за всеки, който постига нещо такова. Както ви казах, запознах се с едни българи, макар че съм в Албания, имаше доста българи, които са на концерта. Чух българската реч, разбира се. Бяхме към 5-6 момчета. Наредихме се точно до алеята, където Кания излиза на сцената. Точно там го снимат много често и исках буквално да съм там и да го видя възможно най-близко, защото то хубаво ще е на сцената пред мене, ама представете си, като е на 1,5 метра пред мен, по-готино е. Исках да си извадя телефона да снимам, ама се отказах, защото ще е много некомфортно. Много хора снимаха на концерта, много хора. В смисъл, всеки постоянно снимаше на концерта. Нали, готино е да останеш с сувенир, обаче мисля, че да гледаш концерта през телефона си е леко скучно.
Защото ти буквално гледаш концерта през телефона си, сякаш гледаш чуждо клипче от интернет. Какъв е смисъл? Идеята е да го гледаш на живо, да видиш атомите пред тебе. И е супер дискомфортно, защото искам примерно да скачам или да се протегна или да направя нещо с ръката си. Когато си между много хора, ти единствено мога да танцуваш с ръцете си, нали, някакви такива неща. И ти искам да си танцувам, защото нямам място, нямам тук денс флор да правя някакви, да се върта като скибири тойлет. Имам буквално една плюнка място, като тази стая, просто да подскачам, да си свивам кръста и да танцувам с ръце. Реално само с ръце мога да танцувам. И ако едната е заета с телефона и очите ми са заети да гледат телефона, някакси половината ми тяло е, я знам, не е също забавление. Опитах за момент, направих някакво вира. По-забавно е просто си прибереш телефона в джоб, често казано. И с двете ръце да правиш, си танцуваш. Но да, като мина пред мене, беше много странно, защото той се обляко като някакъв супер герой с черна маска. Странно да видиш човек по този начин. Помня как си беше хванал главата и нека си я клатеше. Беше доста в енергията на публиката. Странно е да видиш тези герои от екрана как са всъщност истински хора като тебе. Защото нали всички го казваме, да, истински хора са, гледаме как са искрени на екрана и скаш, леле, той е толкова откровен. Но да го видиш на живо е някакси по-друго, още по-друго. И особено когато се качи на планетата, ако не знаете, буквално сцената му е една планета, и почне да пее песни, като приканва публиката, примерно да пляскат или да си движат ръцете в дадена посока. Осъзнаваш колко влияние имат хората, как буквално той прави всички тези, може би 50 000 индивидуални души, един жив голям организъм. Нали, представете си как това го правят хората в интернет постоянно. Нали, те също правят унисонно движение на маси хора, но когато го видиш на живо, наистина си го усещаш. Някакво вау, в смисъл това могат да направят хората с влияние. Мисъл, ако можеш да караш някого да пляска, може да караш някого да прави това, всички тези хора едновременно, буквално като едно същество, ти можеш буквално да вдигнеш планина. Сговоря на дружина планина повдига. Това е толкова вярно. Когато говорим как някой има 30 000 последователи, как има супер лоялна аудитория. Трудно да си го концептуализираш в нещо такова. Супер ясно ми беше, когато го видях на живо. Да обединиш многото в едно е нещо, което не много хора могат да постигнат, защото много хора могат да съберат 50 000 души някъде. Не много, но има хора, които могат да го постигнат. Но да ги караш буквално всеки един да прави това, което... Той даже не ни казваше какво да правим. Той просто вдигаше ръцете и ние си вдигахме ръцете. Той правеше така и ние правихме така. Някакси не всеки има подобно влияние. Влезе под кожата на толкова много души. И се пресвете, в смисъл, това е в Албания. Представете си хората в САЩ, хората от Турция, хората от Нидерландия. Просто взимаш всички тези места, където е имал концерти и ги събираш заедно и те пак ще правят всичко, което този индивидуален човек върши. Така че влиянието на хората и на най-известните всъщност не бива да бъде подценявано под никакъв случай. И когато видиш някой с такава сила, такова гравитационно поле, мисля да направя вирус за тази концепция гравитационното поле, защото много ми харесва как ми обяснява нещата. Някой с такова гравитационно поле, като видиш, ще прави добро с него, просто трябва да се поощрява това нещо. Защото тези хора наистина могат да вдигат планини чрез хората, които повлияват. И е иронично, защото казвам гравитационно поле, той буквално е в центъра на арената, всички го заобикалят и е върху планетата Земя, която очевидно има гравитационно поле. Така че, да, това е просто супер символично цялото нещо. И между другото, когато си на концерти се обърнеш, някакси се едно чупиш матрицата, едно си във филм, се едно гледаш филма от трето лице, защото виждаш как всички тези хора са фокусирани над една точка. Всеки един човек е фокусиран над една точка и ти като се обърнеш на 180 градуса, някакси усещаш колко енергия и колко заряд има в тази централна точка, която всички те следят. Гледаш ги, обръщаш се, виждаш, че те всички хора да оправят едно и също. Те са се унифицирали до момент, в който просто са, не знам, сляти като са слепило и мога да вземеш тази група хора, които са слепени, този камък и да го хвърлиш някъде като кралски. Да го хвърлиш по дявола или по злото и за каквото се бориш. Както, примерно, политически лидери са използвали тяхното влияние над хората, че да ги пращат после на войни, където те са искали да убиват. Всеки такива неща могат да правиш с влияние.
Но да, чул съм доста хора как сравняват концертите като богопочитание и наистина го усетих, понеже когато някой стои толкова много над тебе, чисто физически, един човек, всички го наблюдавате и следвате неговите действия със сърцета му. Буквално това, което ви казвам, че може да доведе до много добро, е толкова тънка границата, където може да те накара да правиш нещо лошо, защото буквално всичко всичко е в неговите ръце. Дали той може да ни каже, направете, вдигнете среден пръст за родителите си, майната ви, мама и татко. Буквално всички ще го направят. И ти си долу и нямаш какво да правиш, освен да гледаш този човек. Не можеш да се върнеш наляво надясно, супер тясно е. Фокусиран си в централната енергийна точка и си просто в света на това, което този човек пред тебе направи. Да, много ми хареса. Да, забавно ми е 2 дни тук сам в Тирана, Албания. Не знаеш какво да очакваш, не знаеш кого ще се срещнеш. Хареса ми. И не забравяйте да ударите лайка и да ударите абонирането на Кралски.